компютри над всяко легло има в акушеро-гинекологичното отделение в болницата в Кюстендил. Устройствата помагат на пациентите да поддържат връзка със своите близки. В една от стаите в отделението по патологична бременност от няколко дни са Маринела и Камелия. Измежду различните процедури, двете бъдещи майки зорко следят какво се случва и с интернет. Може да си гледаш в интернет филмите, си гледаш телевизия, всичко. Не всеки има такива телефони, примерно, за да може да ползва. Така може да свържи с някой, който е в чужбина, примерно, и да си видят близките. Удобство, много удобно. В болницата се шегуват, че чрез компютрите пациентите могат и да работят. И така, макар и в болничен, да са полезни на работодателите си. Не знам колко може да се каже приятен болничен престой, но поне улеснява пребиваването им в болницата и дава възможност всеки ден да се чуват и вижда с близките си хора. Специално в родилно отделение могат веднага да покажат новородените си деца на семействата си и на приятелите. За да използват компютрите, пациентите плащат на час. Всички са доволни, че вече няма ситуацията от преди години, когато в центъра на болничната стая има един телевизор и всички гледат в него, независимо от предпочитанията си. Тук на всяко легло и всеки си гледа индивидуално, може да сложат слушалки и да не те слушат околните. Помага на пациентите, все пак те са хора по повод някакви страдания, да имат една връзка с външния свят. В Кюстендил се надяват да се намерят финансови средства за поставяне на компютри и в други отделения в болницата, за да се облегчи максимално много болничния престой.